Пред вас е оборудването за най-трудните задачи, а именно перфораторите с SDS Plus захват от марката Gecko. Днес имаме за вас два перфоратора, които се различават помежду си по обороти, мощност, точка и енергия. Честота на удара, регулиране на оборотите, както и параметри на пробиване. Добре, нека започнем обаче с първия модел. Перфораторът Gecko с SDS Plus захват е оборудван с двигател с мощност 1010 В. Сега може би малко за числата. Мощността, както споменах, е 1010 В. Това се превръща в ударна енергия от 4G. След това 800 оборота в минута и удар с честота 4000 удара в минута. Оборудвана с водач с нанесена скала до 24 см, позволява прецизно регулиране на дълбочината на пробиване. Това ли е пробиването? В бетон до 26 мм диаметър на бургия, или в дърво до 40 м, или в стомана до 13 м, това оборудване се справя навсякъде. А сега нещо за любителите на разрушаването. Коването е истинско удоволствие. Мощният двигател и възможността за настройка на позицията на длетото позволяват пълна контрол над всяко движение. Независимо дали става въпрос за сваляне на плочки или разрушаване на стени, всичко върви наистина гладко. Накрая ще спомена за комплекта аксесуари, който ще намерите в комплекта, а именно бургии 8, 10-12 метра шипак, длето, туба с мазило и ключ за смазочната камера. Това не са просто допълнения, а необходими елементи, които ви позволяват веднага да започнете работа. А сега да преминем към неговия по-мощен брат-близнак. Перфоратор Gecko с SDS Plus захват е оборудван с двигател с мощност 1500 пети, което се превръща в ударна енергия от 6G. Плавното регулиране на оборотите позволява да се настрои скоростта от 300 до 800 оборота в минута, а честотата на ударите от 1500 до 4000 удара в минута. Това означава, че имаш пълен контрол над инструмента, независимо от вида на обработвания материал. Параметри на пробиването. Имаме много подобни, защото пробиването в бетон е до 32 мм, пробиване в дърво до 40 мм и пробиване в стомана до 13 мм. Така че тук имаме по-голям диапазон на пробиване в бетон в сравнение с предшественика от 26 до 32 мм. Също така е оборудвана с водачи. Комплект аксесуари. Имаме близнаци, подобен на Ацетон, защото също така бургии 8, 10 и 12 мм с дължина 150 м. Шипак и длето 20 метра. Туба с мазило и ключ за смазочната камера. И двата модела имат втори клас на защита. И степен на защита IP44, осигуряващ безопасност и надежност. В комплекта с елегантни куфари за удобно съхранение и транспортиране. Кажете ни в коментарите кой модел ви привлича повече, а ние ще се видим в следващите материали.